всеки език трябва да го учиш бавничко, полегичка. И това означава, че ни се дава всичкото така, нали така? Обаче, искам да ви разкажа една история. Ние в школата, в училището, ние учихме английски език за това, че учихме немецки, по-нашо немецки. И с английски език аз знам само do you speak English, no и very bad. И това е, да дори не го знам. Основното, което искам да кажа, че аз започнах да го уча сами и разбирам, че да учиш сами английски, това е както да ходиш по нощя по гробища. Безсмислица. Ти можеш да научиш някакви думи, нещо, как си да се разбереш, обаче то нищо няма да ти даде никаква файда, нищо няма да имаш. Затова викам и в българския също. Българския, колкото да не бъде лесен, колкото да не бъде разбран, че аз малко го знам, нищо няма да ти даде такива буст, или как да го кажа, не знам, като да започнеш да говориш лесно и да се разбираш с хората адекватно. И така, започнах аз да се уча с репетитор, с учителка, която ме учи, която ми показва забележките всичките, ми прави забележки, грешките всичките ми показва и така полегичка върви. Сега си мисля, може би струва да почна и английски, или то силно много ще бъде натрупано отгоре ми. Напишите ми.